Добър ден, колеги и приятели! Днес сме 3 юни и съм на моя малък скромен пчелин. Искам да направя едно клипче специално за един кошер, който за пръв път се сблъскам с него и за пръв път населих наскоро. Фанах си един рояк на 23 май и го заселих в кошер тип кинийски. Това са ми другите дадан блати. Рояка го хванах на дадан блат капан, зареден с дадан блатови пити плодникови. Примамка с едно шишенце светилче пред него на Ванков рой, за което му благодаря на господин Ванков, защото за поредна година се доказва. И така, заселих го вечерта на 23-ти в кинийския кошер и днеска за пръв път ще го отворя. През това време от 23 до днеска съм му подал 3 пъти захар и сироп 1:1. 250 грама захар, 250 мл вода и всичко е свалено. Хранилката е празна и общо взето да видим какво се случва вътре. Това е кошера. Току-що го отворих. Пчелите са тук. Кошера съм си го правил сам. Общо взето какво да кажа за него? За него мога да кажа, че това е кошер на свободен естествен градеж. Питите, които съм направил, или така наречените летви, са тези. Покрити са с восък от долната страна с идеята да започнат градежа на тях. Ширината на питите е 37 мм. 23 броя са в кошера и би трябвало, сега като го отворим, да има далаци вътре направени по този вид и най-вече да съм оцелил правилния ъгъл, който казва, че трябва да е 120 градуса между страните и дъното на кошера за правилния градеж и за момента с залепването на восъците за страниците, защото залепат ли ги там, отваряне няма да има. Имаме мравки, което трябва да предотвратим. Да, ето тук се вижда през дупката за хранилката. Се виждат далаците, не знам дали се вижда добре, които са изградили, бели, чисти, нови. И да започнем да видим какво се случва. Червената летва ми е преградна дъска, защото прецених, че трябва малко да се натесничко преди да започнат да се развиват. Докато се изградат далаците. А това ми е летва, направена специално за хранилка. Да, има лек далак на нея са направили, чист, бял, хубав. И от тук, което виждам, е, че са направили хубав далак вътре и има пчели по преградната, което не е особен фактор в момента, защото все още нямат далаци явно достатъчно за семейството. Не знам далака вижда ли се, сега ще ги извадим да ги погледнем. И най-вероятно затова има да пчели по преградната. Да видим какво се случва навътре в самия кошер и развитието на семейството в новия им дом. Това е пита номер 8. Според да, много добре започнат далак, точно където трябва. Имат запас от мед в него, нектарче. Изглеждат спокойни. Харесвам. До сега не съм се сблъсквал с такъв тип кошер. Ми е любопитно какво
какво се случва вътре. Но нещата, поне на мен ми харесват. Естествен градеж. Вижда се делака в идеална форма. Да видим нектарче има тук. Дали има някъде яйчица, ларвички, майка евентуално, която да е започнала да работи, защото вече една седмица седят. Даже и отгоре. Перфектен дълъг. Нектар, прашец. Естествен градеж. Харесвам. Пчелите явно си го харесват и те. Пита номер 5. Още по-хубава гледка. Не виждам яйца. Но запас от нектар и прашец има хубав. Добре се развива семейството явно. Пита номер 4. Номерирал съм питите от входа към задния край на кошера. Не с някаква особена цел, просто красота. Оп, и тук имаме пресно снесени прави яйчица. Страхотно. Страхотна гледка. Уникален див градеж. Красота за окото. Не виждам майката, искам да я видя, защото когато прехвърлях кошера от капана да дам блат към този, ми се щеше да я затворя в една клетка и да я пусна да виси вътре в между рамията, с идеята да не избягат рояка от празния кошер. Но им подавах само сироп. Майката не можах да намеря, защото беше късно вечерта, беше тъмно. Правихме го с едно приятелче, на светлина от телефона ми светеше. И беше невъзможно да се открие. Но факт е, че има яйца, че тя е тук, че семейството работи. Белаците всеки по-напред все по-хубав, все по-голям. Добре нанесени плътно една до друга килийки. Искам да видя евентуално майката и дали евентуално тя е маркирана, защото тук около мен колегите пчелари маркират майките с бяло, защото най-лесно се открива. Не гоним цветове според годината. Но това ми вдъхва много доверие на кошера, като виждам как са изградени делаците. И бъдещето ми се струва окей за това семейство. Пита номер 2 от входа назад. Перфектни делаци, не залепени за стените. Заредени с нектарче, с яйца и прашец. Много добре. Много ми харесва.
Не са доразвити далаците до край, но за една седмица на 6 пити мисля, че беха. Да, 6-7 са започнали. Добре. Не може какво повече да се иска. Семейството беше на 5 пити да дам блат в кошера. В капана, не в кошера. Имаме запечатено търтево пило. Имаме прави яйчица по едно в килийка, което е най-важното. Да не стават аномалии. Уникално. Не съм се сблъскал с пчели на свободен градеж, но с див градеж, както се казва. Очаквах далаците, които са направени, между другото, да са по-крехки и да се клатят, когато въртя питите наляво-надесно, но се очертава, че нещата не са точно така. Първата пита е заредена плътно с прашец в средата. Около нея по-малко нектарче около прашеца. И продължавам да не кривам майката, но малко е суматоха тук лудница. Няма да ги тормоза много. Исках просто да погледна как се развиват вътре и дали този метод с тези летви, които съм направил, сработва. Но факт е, че сработва. Доста неща и информация получих от колегата Петър, който гледа неговите кошери по Искър. Не помня как му беше фамилията. Той се занимава с такива кошери. Красота. Много добре. Даже ще им подам още една пита сега. Да си имат свободно място вътре. Виждате, ще направим место някъде. Тук ще извадим едно. Ще го прибутаме. Там. Най-важното, което прочетох за този кошер е за ъгъла. Понеже си правих си го сам. И информация от интернет, от Google, от YouTube, от други такива колеги, които са само инициатива са си направили, са си построили сами кошера. Просто ми се стори малко особен вид, който за мен е непознат и не исках да рискувам да правя инвестиция в това нещо, по простата причина, че не знам въобще дали ще се справя с него. Не съм запознат с развитието на живота на пчелите и такива някакви работи. Но нещата изглеждат окей. Да го подредим малко. Рамките са широки 37 мм с идеята, че пчелите, пчелните пити на дадам блат са с ширина 25 мм на летвата и с хофмановите уширители стават 37, което подсигурява между двете рамки сантиметър и половина или по 6 мм на пита да могат да се разминават пчелите една от друга и те точно това разстояние гонят и пазят стриктно. Тук идеята е вместо хофманови уширители самата летва отгоре е плътно затворена,
Мога да покажа само, но не знам как се обръща камерата. Плътно затворена система, ето сега ще така. Плътно наредение едно до друго. И ширината е пак същата. Далаците отдолу стават една идея по-дебели, защото започват отгоре от самата летва, от ръбът, който съм направил и около него, понеже самия ръб е 12 мм, 11 всъщност, и остава доста разстояние, което да подсили далаците на така нареченото ъгълче, или както всеки един обикновен металообработващ човек знае, че един метал става доста по-здрав, когато има ъгъл. Същото нещо се получава и при кошерите, при килийките, изпълнението им затова е ъгълово, не са кръгли. И така. Като цяло съм доволен. Кошера собствено производство с чекмедже за прашец. Евентуално до година до друга. С боя, която видях от колегата Георги Кръстев, че боядисва с хидроизолация на Вълков. Само че аз не намерих на Вълков, а намерих някаква гръцка. Беше бяла. В машината за латекс с момчето от магазина я пуснахме и я отцветихме в зелено. Не знам защо в зелено, така ми дойде. И общо взето правиме тест сега да видим как се представя тая боя. Тая хидроизолация, дали ще издържи на атмосферните влияния. И сега продължавам да си преглеждам другите кошери, евентуално да видим по магазините какво става, рапици и глупости, да ги извадим преди да се стегнат и да им подсигуриме място за следващата акация, която е на секунди от цъфтеж или пат. Общо взето това беше клипчето. Идеята ми на клипа беше да се запозна с работата на този кошер, да го видя за пръв път, да видя как се развива семейството вътре. Доволен съм, хареса ми. Ще го разширявам, да видим докъде ще стигне и после ще видим как ще го заземявам. Ще трябва да намеря информация относно заземяването. Въпреки че не би трябвало да е много по-различно да дам блата, защото летвите отгоре са с дължината, колкото на обикновена рамка. И далаците отгоре с меда би трябвало да са същите. С една идея по-малки, заради изкусението в ъглите. Но това ще го видим във времето. Есента, живи и здрави, да изкараме до тогава. И така. Това беше от мене. Мисля, че добре се е получило всичко като цяло. И се надявам нещата да се получат и занапред. Пожелавам успех на колегите с продукцията, с семействата, с всичко. И берекетна година. При нас тази година ще е малко тегава заради огромните блокове с рапица, които беха насеяни и лошото време, което държеше пчелите вътре през останалото време, когато не можеха да пасат. Доста ядове, доста рояци, както виждате, съм се заселил вече. И общо взето не беше хубаво времето, но важното е, че рапицата прецъфтя и сега вече влизаме в нормалните среди на живота на семействата и развитията и медозбори и така нататък. Дано имаме прогрес напред по-добър. Чао! Лек ден, лека година, берекет на всички и здраве най-вече на вас, на семействата и на пчелните ви семейства. Успех!